Здравейте, приятели! Нека се възползваме от тези силни енергии и да се включим в мощния поток и канала на Абсолюта, на Висшия разум и всички светове. Активирам всички енергийни канали, енергийни центрове. Активирам високите вибрации. Активирам нисходящия и възходящия поток. Активирам приемането на божествената космоенергетика с най-новите квантови енергии. Активирам инициация на божествения поток, космоенергетика, божествен изцелител и Божий щит. Стартира притока на енергия, който се влива в нас. Мощна изцелителна и магична енергия е това на великия първоизточник. Тя активира осъзнатото сънуване, излизане от тялото, посещение на другите планети, вселени и светове, придружени с нашите хранители и защитници. Лесно извършване на космическите ни мисии е съпроводено с тях. Активирам осъзнато посещение на паралелните светове и запомнене на реалностите, другите ни животи и проявленията ни. Активирам лесното пребиваване в астрала без вреда за нас, с мощна, непробиваема божествена защита. Тази инициация ще работи само с разрешението на висшите сили, само за готовите души, за да предотвратим всякакво премеждие и нещастие. Активирам каналите с нашите духовни учители, наставници и хранители, каналите, които ще съпровождат процеса. Активирам духовното проявление на всяка душа. Активирам проводниците на изцелителните лечебни божествени енергии, които навлизат в нас сега, разпространявайки се до всяка клетка и атом в нашето тяло, лекувайки всеки орган, всяка система и всяка клетка в нашия аватар. Настъпва божествено, висококачествено, мощно изцеление. Активирам огнена вихрушка да премахва и изчиства всевъзможен негатив, блокаж, въздействие, емоция от нас. Коригира се аурата ни. Активира се мощна небесна енергийна решетка, проникваща в нашото ДНК, преобразаваща и коригирайки всички бъгове, неизправности, отклонения, застояла енергия и негативни проявления в нашата система. Започва божествена актуализация на нашата ДНК програма, която ще работи в синхрон с новите божествени енергии, трансмутации, вибрации, честоти. Усилва се нашето информационно биополе, усилват се нашите екстрасензорни потоци, активирам божествените канали на синергоетика. Включваме се в потока, ще работим за бързо намиране на решения за всякакви проблеми, за привличане на божественото изобилие, за привличането на благодат, финанси и любов, за да можем да събудим и уравновесяваме женското и мъжкото начало в нас. Стимулират се по този начин творческото ни вдъхновение, градивната ни изява, реализацията и откриването на пътя на душата ни. Активират се каналите на синхронизация, мир и хармония, вливат се в нашото ДНК, разкриват се неподозирани способности и таланти. Активира се интуицията, ясно виждането, ясно чуването, ясно усещането в нас. Активира се канала връзка с нашето небесно семейство и нашия небесен дом. Получаваме с лекота и приемаме с лекота послания от целия всемир. Усещаме невидимото, чуваме растенията и растителния свят. Разпознаваме аурата на недоброжелателите, с лекота подновяваме защитата си. Активират се всички
блокирани енергийни центрове в нас. Получаваме послания от своите предци и лесно, с лекота ги разчитаме, помагаме с лекота на видимия и невидимия свят. Откриваме своите тотеми, своите покровители. Увеличава се връзката с потоците на стихиите. Получаваме послания на духовите и всички висши сили. Успешно поправяме своята съдба. Божественият канал на космоенергетика унищожава всяко проклятие, печат, вреда, щета, магично въздействие. По този начин се стимулира баланса на енергиите, регулира се потока и потоците от енергии, които включват сигнализация чрез получаване на знаци при нарушение на вселенските закони. По този начин ние поемаме по правилния път, излизаме от застоя, премахват се от обкръжението ни фалшиви хора, неприятели, врагове, лицемери, клеветници, съперници и нискочестотни хора и души, които ще възпират нашата еволюция по-нататък. Активирам звездата на Давид, поставям този печат върху този ритуал и върху нас, показваш на врага божествената защита и Божието покровителство, отблъскващ всяко зло и негатив, идващ към нас. Активираш потока на бездънна яма и сам влизащ вътре. Активирам печата, окото на Хорус, който ще ни помогне да усъвършенстваме магичните си способности и ще ни предпазва от грешки, вреди и посегателства. Активирано е събуждането и възнесението на съзнанието и телата ни. Готови сме за мощния преход към свръхчовешката раса. Декодира се човешкия геном, отключва се скрития ни потенциал, активира се Меркаба, разкриват се способностите, които ни помагат да реализираме мисията си. Получаваме божествената безусловна любов от висшите сили. Канала за комуникация с висшите сили остава винаги отворен и защитен от всевъзможно зло и негативни същества, негативни енергии, негативни вмешателства и посегателства. Активира се ченалинг с нашия висш аз, активира се творчеството и създаването на нещо ново и полезно за обществото. Защото човек, който създава творение, той създава канал, пропускащ абсолютната енергия през себе си и така раздава уникални вибрации, отцветени от неговата и абсолютната енергия, взети заедно. Затова все казвам, не скучайте, творете, практикувайте хобито си. То изобщо не е само хоби. То е висша дарба, дадено ви от висшите сили. Висшите сили общуват чрез творчество, затова активирам креативността. Не търсете чудо, а обърнете внимание за своето хоби. То не е случайно. Активирам цветето на живота, активирам сребърен виолетов пламък и така всеки, който не е на духовния си път, ще бъде разтърсен, за да се измести от зоната си на комфорт. Всичко, което има дисбаланс в живота, ще се прояви. Всичко, което трябва да си иде, ще си иде от обкръжението ни, защото е време за радикални промени и трансформации. Време да се осъзнае и да не се страда за нещо, което не се е случило, за нещо недостижимо, защото то просто не е за нас. Всеки един от нас е творец на собствената си реалност, дошъл да гради бъдещето си, тук, на тази земя. Така се усилва потока на нашия късмет, на нашия успех, на нашето осъзнато здраве и щастие. Така се променя и нашата съдба
вървейки единствено и само по абсолютните Божии закони. Така сме отново чиста Божия частица, уединена с Висшия си аз, намерила своята изначална мисия, осъзнала приемащите и предаващите енергийни вибрации между себе си и другите светове, и тази тясна връзка, влияеща на живота ни и на планетата ни като едно цяло. Успешно открихме канала на неограничената изначална енергия, притежаваща стотици хиляди имена от цивилизации и религии, а за нас е абсолютна сила, мъдрост, разум и любов. Така е активиран и потока за самолечение, осъзнаване, подмладяване, потока на изцеление от негативни структури и посегателства. Активира се осъзнатото разрешаване на кармични задачи и родови програми. Активирано е осъзнаването за действия, преработващи проклятия. Активира се космическия канал за получаване на важна за нас и човечеството информация и разграничаването на илюзията в реалния свят. Активира се осъзнаване за определяне от ниските астрални нива и илюзорни картини. Почистват се, активират се и се поддържат в хармония всички канали и тела са изцелени. Изцелява се мъжкото и женското начало във всеки един от нас. Активиране са здравите ни лични граници, здравите ни взаимоотношения с противоположния пол. Активирана е здравословната морална сексуална активност. Всички полови сексуални проблеми са разрешени и изцелени. Душата ни е излекувана. Енергиите са божествени и балансирани. Те се поддържат винаги като чистота в нашите тела. Чакрите, духа, ума, душата, и винаги се активира и нашата Меркаба. Намираме се в ерата на просвещението, ударно работим над собственото си повишено съзнание, духовно развитие, спазване на вселенските закони, изпълнявайки родовите си задачи и личната си мисия. Вървим по пътя на великата божествена еволюция към пълното осъзнато сливане с Бога и богинята в нас. Никой от моите ритуали не е напразно създаден. Във всеки един ритуал има закодирани послания, които имат задачата да ви задвижат, да ви освободят, да ви размърдат, за да се осъзнаете, да направите крачката от своя енергиен застой, да осъзнаете важната истина, да разберете същността на човека, живота и света, да прозрете скритото, да прозрете илюзиите, фалшивото, да разпознаете доброто, да активирате сетивата си, да излезете от матрицата на материалното затъмнение и падение. Защото само готовите ще преминат през този мощен преход. В близките 3, 5, 7 години ни очакват радикални промени, изпитания и преживявания. Развивайте душите си, за да помогнете на себе си, на близките си. Работете усърдно на тъмните страни на душата си, на тъмните черти на характера си, над зависимостите си. Висшите сили очакват нашите осъзнати действия и тъй като нямат право да ни се бъркат в действията, призовавам към живот по Божиите вселенски закони и да взимаме божествено-морални решения. А всъщност винаги само това се е изисквало от нас, човеците. Затова е и моя курс по пътя на магията, защото там
се учим как всъщност да вървим по духовния път, как да развием себе си и душата си като едно божествена частица, като едно божествено създание. Определено трябва да спазваме чистота на телата си, на мислите си, на действията си, защото не зная доколко сте запознати с самата карма, защото карма не е нещо минимално. Всяка една изказана дума, дори на шега, носи посланието на кармата. Всяка една мисъл, която нарушава някакъв вселенски закон, е все едно сте направили такова действие. И колкото повече осъзнати хора има, и колкото повече се спазват вселенските божествени закони, толкова по-добре ще е народа ни, толкова по-добре ще стават политиците ни. Защо е казал нашия претеча: всеки народ заслужава своите управници? Защото всичко е енергия. Какъвто е народа, такива са и управниците. Такъв е и живота им. Осъзнайте се. Каквото мисли народа, това се и случва в самата държава. Нека бъдем осъзнати. Благодаря на абсолютната изначална сила, власт и любов и на нейните служители. Благодаря за всичко, за което не е благодарено на този свят. Благодаря за всичко, заслужено и незаслужено добро и зло. Благодаря за всичко, което имаме, което сме имали и което ще имаме. Благодаря за всеки миг прекаран на тази земя. Благодаря, че сме живи, че сме здрави, че живеем в мир, в хармония. Благодаря, че сме защитавани. Благодаря и на вас, приятели, че сме заедно. Бъдете осъзнати. Развивайте душите си. За мен беше чест. До нови срещи!